Стани, стани, юнак балкански, стихотворение от Добри Чинтов. Стани, стани, юнак балкански, от сън дълбок се събуди, срещу народа отомански, ти българите победи. Че сълзи кървави пролива, в росто мини наш народ, високо той ръце простира, да го издави вишни Бог. И тъй ни много претърпяхме, но стига толкова затърпим, да бъдем пак каквото бяхме, свинца да се изтребим. До кога, братя, да се губим? Защо да не се съберем? Така ли вечно ще се трудим и в робство синца да измрем? Я вижте, братя, погледнете на ближните нам племена. От тях добър пример вземете как се прославят имена. Станете, братя, ви станете, начало покажете ви, събийте се запажете и помощ ще се яви. На помощ са рви черногорци, с радост ще се затекат. А и от север храбри руси, този час ще да се появят. Дойде мъничка и змия, елате да се съберем, с крака да изтрушим главата, свободно да се назовем. Да стане лева наш балкански, от него вятър да повей, да поумесят отомански, под тъмен облак за тъмни. Да си развием знамената, да светне нашата земя, да си прославим имената, да гинат турски племена. О, будители народни, сялни светли имена, чисти, сияйни, благородни, ви са нашите знамена. Ботев Левски великани, стяли 100 дейци без чет, със смъртта си по Балкани, род прославиха с чест. Горд сме с история славна, горди сред славянски род, с Кирил и Методий пламък света на възход, с писмена към нов живот. Чест и слава, вечна слава, вам будители народни, вашата памет подновява към дела за светли дни. Кой в робските години браня родното ни слово, от изчезване спасини да сме българи отново. Да, будители народни, тъмнината разрушили, българския дух свободен, с книгите те съхранили. Уважение огромно, българина цвет става, нека всеки да запомни, що са сторили тогава. Тях будители всички наричат и така ги наричай и ти. За България всичко дариха и оставиха вечни следи. Първи беше Пайсъл с перото, той история писа една, да сме горди с нея, защото е свеща на нашата земя. После Ботев с погледа огнен, свобода в думите възпя и остави в сърцата ни спомен с безсмъртните свои дела. Още пазя предечките светлина апостола с ясни очи, за мечтата му навни да видим, той живота си даде доли. Кой събужда умовете, бранял българското слово, та като вълшебно свете, да разцъкне то отново. Знам книжовниците стари, силите си не пестили, с книги, вестници, буквари, България друг крепили, да се знае, да се помни, че България е жива, на будителите скромни, българинът китка свива. Цветя за вас, будители народни, прекланям се пред вас на този ден, защото с мисли благородни всеки миг е озарен. От плодовете на вашето призивание, нашият език до днес е жив, благодарение на вашето старание. Светът е толкова красив, културата ни оцеля през вековете и заслугата отново е за вас. Ето за това поднасям цвете, защото мислено сте с нас. Навън е мрак, звезди почепват мрака, а купчината трятка още чака. Очите от умора зачервени, надвесени над букви разкривени. Оглеждат се душите детски, чисти, излети върху чернобели листи. И пак с любов разгръща две ръце, тетрадки не, разтворено сърце. И сякаш между белите листа е избрано всичко ценно на света. Душата преизпълнена следи, кое дете как да те роди. И грешките внимателно поправя, но винаги на всеки подарява. Оценката на мъничко отгоре с едно сърце за всеки го отворено. А щом те срещна утре изгрев нов, ще даваш пак от твоята любов. На паленици строшеви главици и на девици строжни главици. И ще ги учиш с дух и светлина, на разум, мъдрост и човещина.
Нека път поели към света, успеят да запазят любовта. Където и да идат след това, до край да пазят твоите слова, що с обич сложи в тихите сърца, защото те са твоите деца. Честит ден на